Самоизолация. Какво трябва да направя, ако смятам, че имам COVID-19? Ако развиете някои от тези симптоми. Нова упорита кашлица. Висока температура. Загуба или промяна на обоняние или вкус. Трябва да останете в дома си. Самоизолирайте се. И да се запишете за тест за COVID-19, като позвоните на 119 или онлайн на www.gov.uk/get-coronavirus-test. Не напускайте дома си, докато чакате резултата от теста си. Самоизолация означава: не трябва да ходите на работа, училище или обществени места. Не трябва да използвате обществен транспорт или такси. Не трябва да излизате за храна или лекарства. Не трябва да имате посетители в дома си или да излизате да се социализирате или да тренирате. Вижте нашето видео, информация за помощ и подкрепа, ако имате нужда от помощ с храна или лекарства. Ако вашия тест е положителен, трябва да се самоизолирате поне 10 дни. Това е увеличено от 7 дни. Всички останали в домакинството също трябва да се самоизолират за най-малко 10 дни от началото на появата на симптомите ви. Ако вашия тест е отрицателен, вие и другите в домакинството можете да спрете да се самоизолирате. Ако след 10 дни все още имате симптоми, различни от кашлица или загуба на обоняние или вкус, трябва да продължите да се самоизолирате, докато не се почувствате по-добре. Не е нужно да продължавате да се самоизолирате, ако просто продължавате с кашлица или загуба на обоняние или вкус, тъй като те могат да се задържат. Ако други хора от вашето домакинство развият симптоми, докато се самоизолират с вас, те трябва да се запишат за тест. Те трябва да се изолират още минимум 10 дни, ако тестът е положителен. Докато се самоизолирате поради COVID-19, всички в домакинството трябва: стойте в отделни стаи, ако е възможно. Дръжте прозорците отворени за достъп до чист въздух. Избягвайте споделянето на пространства като бани и кухни, ако е възможно. Ако трябва да споделяте бани или кухни, използвайте ги по различно време и почистете старателно след употреба. Може да е полезно да си направите график. Не споделяйте кърпи, дрехи или други вещи. Продължавайте редовно да миете ръцете си. Вижте нашето видео, информация за помощ и подкрепа за допълнителна информация. Ако не сте добре и се нуждаете от медицински съвет, обадете се на 111 или посетете 111.nhs.uk. Потребителите на жестомимичния език, посетете www.interpretnow.co.uk/nhs111. В случай на спешност се обадете на 999 или посетете emergency.net, ако сте глухи или чувате трудно. Ако не говорите английски, кажете I need an interpreter. Ако сте на почивка, моля вижте хартата за туризъм с допълнителни указания и се свържете с вашия организатор на квартира. devon.cc/covid-19-tourism. Вижте следващото ни видео, информация за това как да се запишете за тест на COVID-19.